Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шаро HEX и както виждате, днес играме Crazy Walls в Hypixel. Играваме на Lucky Mod, така че да се надяваме, че ще имаме късмет. Ужас, добре, тук започваме брутално момент сега. Започваме директно с родите. Надявам се този път да имам късмет. Така. Трябваше да се изключа Фейсбука, да не се чуват тия пустоти, дето излизат. Така. Пажините също ще ни трябват за лък. Колко време имаме? 3 минути, добре. Трябва да побързаме. Не че е малко, но все пак... Оф, тук пак няма късмет. Добре. Понякога се бъгват родите, което е много тъпо. О, намерихме лъки блокче, супер. Така. Ще пажина. Мисля да си взема най-мощния лък, защото... Няма да им дам изобщо да стигнат до мен. Да ги смачкам отдалеч. Добре. Това значи... Колко часа ни остават? Някъде пише отстрани. Ноуп. Не знам защо. Мисля, че трябваше да пишем. Я да разгледаме тук наоколо. Не. Добре, това тук защо ще е направено, ако няма нищо? Имам 2 минути. 2.00 отивам да си ги обменям. Да факт, това защо ще е направено, ако тук няма нищо? Фак. Това е много тъпо, бе. Наистина. А! Омага. Сериозно ли за това се мъчих толкова време, бе? Леле, мале. Няма да търсиме повече, давайте директно да започваме да купуваме. Да сложиме лъки блока. Като за начало... Паси късмета извадихме. Си вземе това. Си вземе бол. Това. Оу фак, свърши ни всичко останало. Може да вземе вода, може да вземе това. Леле, голд ли нямаме, бе? О май гад, свърши ни голда. Ужас. Това е кошмар. Добре, да си енчатнеме Diamond Chestplate-а. Projectile Protection, ай, fuck you, бе. Меча. The Green. Една минута. Оф. Добре, имаме стрели. Имаме стрели, панталона да енчантаме. Breaking Protection, nice. Имам още 2 лева. Точно по един, топък по 2. Projectile Protection. Ужас, бе, някакъв нереално тъпка свет имам. И за мое нещастие не ми достига само едно голд, за да си направя златна ябълка, което ще бъде малък проблем. Така, а Майнкрафта защо ми върви с 30 FPS, бе, what the fuck? Чекайте, бе. Много идея просто. Дай-бе, някакъв яде тука. Добре, The Greens, The Green Wall. Падна. Ох, лагва! Да, тоя латка се е нацепил, еба си и здравото.
Оле, фак ю, е. Фак. Хелп ми! Ох, то... Иска да ме смачка! Той не е често! Абе, то спич от къде има енчантът бол, бе, лад? То си господ. Господ и мешивно от 15 метра. О, злато! Няма да имам време да си губена. Ай, брат, как ме шиваш от 50 км, бе? Паси хакериста. Ай, брат, пак ли ти, бе? Ай, не, та ще загуба. Real. What the fuck? Holy shit. Напомпахме се, хора. Напомпахме се. То го смазахме, той бил с майт супер, той затова. Не чайте, няма смисъл да си я ям. Lucky armor. И Lucky Weapon. Ух, точно така. Тяманта на каска, супер. И? О, oh, yeah. Какъв меч? Give your speed and... cool. That match begins, players... 6, добре. Това ми дава спид. О, да, това е брутален меч. Аре, брат. Ще те перна. Ей, хак! Хак! Ужас! Ужас! Тос, откъде ме биеше, бе? Омага. Добре, хора, започваме с втората игра. Да видим сега какво ще направим, надявам се този път да няма такива изроди, дето да ми бьют 50 км и... Ох, леки блок директно. Ау. Така, сега си пазя златото, защото ми трябва... Златна елка задължително. Просто без нея съм загубен. Че коридорно учихме къде седат някои от съндъците, което е готино. Така, трябват ни 8 от тия. Фух, сърпни ме крака, бе! Ужас! Така. Чест! О, емералди! Ей, сега си изпомпах, пичове. Така, имаме 3 минути. Това ни е предостатъчно. Здрасти, мой френд! Какво става? Ще убия ли съм? Направо ще смажа. Още има радио, е, баси късмет имам то път. Ама какъв ме сърви? Това е лошо. Това не е на добре. Това ще ми попречи. Дали? Тъй сега. Това го разбрах, че някъде от тука. Ох, чакайте, то беше изобщо, не беше тука, то беше там. Оу, от първия път. То трябва да има още някъде. Само че не знам къде. Мисля, че трябва да има поне още един. И едно такова поне скрито място още. Няма идея. Някой екстерия ще си го намерил без проблеми. Така, както казах, задължително първо златна ябълка. Ох, сега път нямам гол за това. Са, шанс. Леле, майко, Swift, holding a sword gives you speed and... Sharp sword. Честно казано, ще взема това по-добре. Поне така ми се отдея сам. Сета. Гледаме сега. К
Какво ще ми се падне Pufferfish, който дава Sharpness 5. Кто е? Не Sharpness 1 и Knockback. Knockback. Добре. Не зле. Не, никак зле. Redstone имаме. Speed Potion. XP Potion я вземе. Абе аз имах... Имах 10 стринка, съм тъпак! Ужас! Искам да върна времето назад и да си смена. Ужас! Може да си взема още стрели. Така. Взехме много пошени. Give me the power! Май малко прекалих. Не знам. Поне ще мога да се енчантна на макс. А, ето, тук има още, бе. О, май га. Леле, вали, тая игра съм по-зле от предната. Blast Protection, не, бе. Projectile. Не! Леле, мале, загубих тая игра. Фул енчант, ама фул с бакуци. Много, много, много лошо. Така, остана ли... Колко? 40 секунди, 40 секунди да чакаме. И да се надяваме, че тия пичове отсреща ще са по-слаби от нас. Ще ги разбия без изобщо да ме атакуват, защото... Комето кой ще ме смажат. Толкото стреля... Защо стреляш, мате? Абе, тук не може да скача, бе. Звук от Ендермен. Вау. Пичи, я да те видя къв си. Fuck you. Sneaky beaky like. Сега. Potion of speed, той е за една минута. То speed ще стъпне и той. 5, 4, 3, 2. Fight! За тебе съм, за тебе съм, за тебе съм, за тебе съм. Yes, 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 yes. Каква ужесточена битка. Ей, what the fuck, бе? Ай, брат, осъзнай се малко, изключи тъпата кило аура, бе. От 50 км бе шиваш. Паси, долния шивач. Аз сега, какво мога да направя срещу този изрод? Оу, фак. Той се запали, той се запали, той се запали! Оу, име цели докато е запален! Е, брат, стига да еба си мръсния хакер! О, не! Часа сигурно ще го изпратя на Hypixel. Тост лайнар трябва да бъде банът. Абе, бе, гъс! Ева си здравото копаненце, хора! Безпощадно, ретардско, идиотче. Как му си толкова проз, бе? О, не. 100% ще бъде репортът. Еми, хора, не знам какво мислите, ама тоя със... Нали, предният дори да не беше хак, тоя със сигурност е хак. Просто видяхте откъде ме шива. Той дори не е близо до мен. What the fuck? Та... Ако мислите, че как, просто напишете в коментарите. Освен това, мога да харесате клипа, ако искате да гледате още Crazy Walls. И да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Буричак с мен, ще се чао!